Здравейте, искам да коментирам това, което вчера се случи в Европейската народна партия, политическата асамблея, Орбан. Вероятно сте научили новините, нека да ги поясня. 13 партии, измежду които има шведски, белгийски, голямата гръцка партия на Е-демократия, португалска и една българска, Демократи за силна България. 13 партии написаха писмо до председателя Жозеф Дол и задвижиха процедурата за дискусия, изключване или замразяване членството на партията Фидеш на Виктор Орбан. Жозеф Дол беше в постоянен диалог с тези 13 партии, които фактически започнаха този процес. Имаше три разговора с ДСБ, какво трябва да се направи, какво е нашето мнение, какъв компромис бихме постигнали и се стигна до следното. Вчера, след много дълга дискусия, на която бяха казани много остри думи срещу Виктор Орбан, се стигна до много тежка санкция. Замразяване на неговото членство, но под условия с мониторинг. Бих казал, това е на изключително малко разстояние от изключване, тъй като замразяването означава, че той няма право да участва в форумите, не може да издига кандидати за длъжности в рамките на ЕНП и парламентарната група. Доста тежки неща, но бяха поставени условия, при които може да се премахне замразяването или условия, при които то няма да премине в изключване, което може да стане още на следващата асамблея, със сигурност след изборите. Това бяха условия да се прекрати всякаква кампания от такова естество, не само срещу кандидати и лидери на ЕНП, каквото беше с Юнкер, а и изобщо, дори с представители на други партийни фамилии, тъй като унижава не само достоинството им, но и атакува Европейския съюз като цяло, да се извини на засегнатите, знаете, че той си позволи някакви много обидни квалификации, да се реши проблема с Централно-Европейския университет. Общо взето много здрави опори на неговата антиевропейска политика през последните години. Не знам как ще се справи. Аз лично очаквах, че той няма да понесе това замразяване с условия и специална комисия, която да го наблюдава. А тази комисия, между другото, състои от Волфганг Шюсел, от Пьотер Инг, от Ван Ромпой, опитни европейски политици с голям опит в европейските институции, Европейската комисия и парламент. Те на практика ще оценят през следващите месеци, дали той ще изпълни тези условия, ще дадат препоръка на ЕНП как да действа. Така завърши тази сага с Орбан, на много интензивен дебат, много тежки думи се казаха. Аз си позволих да кажа още преди месеци, когато започна процедурата на европейско ниво, на ниво Европейска комисия срещу Унгария. Виктор Орбан не е един от нас, Виктор Орбан не е от ЕНП. Не му прави чест, че се опита да остане в ЕНП, защото много добре знае, че след като минат изборите, то може да се окаже в компанията на хора, с които на практика не може да се прави нищо в европейската политика. И затова той избра да остане в по-голямата, по-силната група, където и канцлера на Германия, вероятно следващия премьер на Гърция, следващия премьер на Испания. Ето защо той според мен взе това решение. Вероятно е преценил, че ще има много тежки последствия за европейските избори. За него. Искам само да кажа нещо за тези, които не разбират динамиката на европейската политика и твърдят, че Манфред Вебер си е намалил шансовете след като е замразено членството на Фидеш. Всъщност Манфред Вебер и ЕНП направи решителна крачка към лидерството и президентството на Европейската комисия. Сега необходимата коалиция от гласове между ЕНП и останалите политически сили е много по-лесна. Тъй като всички видяха, че ЕНП не само следва своите принципи, а е в състояние да ги следва и в трудна предизборна обстановка и не разсъждава много-много колко гласа ще се отнемат или добавят. Просто Орбан си получи заслужената санкция с това много тежко замразяване, аз мога да кажа дори унизително. Радвам се, че ДСБ бяхме част от този процес, допринесохме с писмото си, с дискусията, която направихме и вкарахме темата за връщането на Груевски в Македония. Тази тема беше изказана от люксембургските християн-демократи по наша молба, тъй като те бяха като говорители на тези, които започнаха писмото. Тази тема се чу, само за да ви кажа за парадокс. ВМРО на Груевски имаше право на глас вчера, но така или иначе мнозинството за санкциите беше огромно. Благодаря за вниманието, затваряме тая тема до евроизборите. Не знам след това как ще се развие.